Сега, тази главина тук е димят. Ще ви покажа как се реже димят. Тя е сформирана на ниско, така ги е сформирал дядо ми. И аз поддържам формировката. Виждате, до миналата година тук съм оставил 1, 2, 3, 4 чепа. И тази година на тази уздичка мисля да оставя 4 чепа, като се прави така. Горното се маха, ето, реже се от тук. Такива, дето са избили от старата дървесина и те се махат, а долното се остава на 2 пъпки. Сляпата я броим понякога, зависи колко е развита. 1, 2 и режем от тук през възела. Ето тук не се е развило много добре, но ще го оставим. До година може да тръгне. Така, също се прави и тук. Ето, режем горното, махаме тези страничните, защото често те са безплодни, а ние гледаме лозото за плод, а не за листа. Така, остана само долното. Долното съкращаваме на 1, 2. Ето третата пъпка тук през възела. Стана малко хубав разрез, ама чак толкова. И четвъртото звено тук. Ето пак режем горното, направо през чуканчето. И 1, 2 пъпки. Третата през възела. Та, ето го, това е. Така, 1, 2, 3, 4. Димята се реже така на 4 чепа. Защото дава много грозде и не трябва много да се натоварва. Формировката е двустранен кордон от двете страни с по 2 чепа. Това е за димята. Така, тази главина пък е мускат. Ето виждате, тя е доста по-силна. Муската, за да дава грозди, я режа на плодна пръчка, ето е от миналата година плодната пръчка, която виждате колко е силна, и 2 чепа за до година. Обаче от миналата година единият чеп виждаме, че не е много добър. Ето го. Този не е добър, не ми харесва. Няма от него как да пусна плодна пръчка. Старата пръчка се маха цялата. И се пуска нова от чеповите. Но виждаме, че тук чепа не е добър. Така че тук е израснал един летораст, който мога да използвам за чеп за до година. Тук ще е единият чеп. Това ще се премахне, това цялото се маха. А тук от другата страна, за това се остават 2 чепа, за да има резервен. Резервният чеп виждаме, че доста добре се е развил и има хубава пръчка, която може да използваме за плодна е тази. Ще ползваме за плодна. А тук ще оставим също един чеп за до година. Да са 2, да има пак резервен, защото виждаме, че не винаги става с един чеп. Еми това е. Ето тук сега почвам резидбата. Чепа се реже на 2 очи. На 2 и може и на 3. Тук режем. Така. Те се чистят, дето са израснали. Се махат. Това и него. Тук казахме, ще оставим един чеп от този летораст, дето е изникнал. А подната пръчка ще махнем направо с стария чеп, дето нищо не е станало от него. Ще отрежем. Ето, чак от тук. Така. Четвърто. Отрязваме го. Това всичко се изхвърля. Само подната пръчка се броят очите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Аре да кажем тук. Ето тук ще отрежем. От 8 до 10 очи се остават. Там е. Не е толкова фатално.
Един-два повече, един-два по-малко. То колкото ма силата, толкова си покарват. Така. До годината е че тя се маха. Сега, тук трябва да изчистим всичко. Тези всичките пръчки. И тази пръчка да я огънем така по тело, за да е хоризонтално и да излязат максимално повече пръчки от пъпките, които сме оставили. Така, за сега спираме. И така, ето да видим сега какво се получи. Ето тук го отрязахме, изчистихме всичко. Това е чепа, който оставихме от летораста, дето беше изникнал. А тук чепа, ето го. Винаги ще остава задното за чеп за до година. А горната пръчка, ето съм я огънал. Хубаво беше на другата страна да я огъна. Но ще се счупи, а пък се счупи губя една година. Значи тая лоза няма дали нищо, ако се счупи пръчката. Така че огънах насам, вързах я за тела. И това е готовата главина мускат. Отрязана, готова за пролетта. Така, следващата главина също е мускат. Виждаме тук, че сме оставили един чеп. Тук има някакъв летораз, който е израснал, но той няма да ни бъде необходим явно. Тук също сме оставили един чеп, който става вече втори. Тук също има един летораз израснал. Така. И тук сме оставили един трети чеп. Значи на тази главина сме оставили 3 чепа. За по-сигурно. Така. А тук сме оставили вече това, се вижда нататък, подната пръчка, която така или иначе тя се маха. Въпросът е вече откъде да я махнем. Тук имаме 2 чепа, които вървят сравнително добре. Тук имаме един, който не е много добър. И това като цяло май не е много добро, но аре ще го оставим. Ще го оставим и тук ще отрежем чак ето от тук. От тук. Трябваше да взема май голямата ножица. От тук режем цялата плодна пръчка с всичките му леторасти и всичко това се маха. Махаме го. Маха се ли? Айде. Трябваше голяма ножица се. Така. Тук махаме старите, а тези дето са израснали разни леторасти, дето ни трябват. Така, чепа се реже така. Тъй като подната му пръчката му не е хубава за подна, няма да оставаме. Оставаме го така на 2-3 очи. За до година може да го използваме него. Така, от тук. Ето тази пръчка ми харесва. Ще оставим за плодна. Останалото се чисти. Тук ще оставим още един чеп, да има резервни. Ето тук. Ето този го оставяме. Този летораз го махаме. Защото ни трябва. Този също. Тези малки си тях ги махаме. Тук ниско оставям чеп. Ето. И от тази пръчка, която е горната, ние ще ползваме за плодна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето тук я режем. Така. Готови сме. Остана да се изчистя с пръчките. И тази пръчка леко, да не се счупи само, защото тук е крехка, да се фане за този тел, който малко е виснал, но ще го изправим по-нагоре. И така, тази пръчка слагаме долу и това е готово. Превързваме и караме към следващото. Ето какво се получи. Тук виждаме един чеп, дето го оставихме. Тук е втория за резерва. Подната пръчка огънах насам и я превързах за тела. Тела го повдигнах леко. И тук имаме трети чеп за резерва. Това е формирана лозата с подна пръчка и 3 чепа. И минаваме към следващата. Сега
Сега тази не е мускат от тел. Не е мускат от тел, но някакво бяло е, което честно да ви кажа не му знам сорта. Интересното е как пръчките стърчат така нагоре. Много са прави. Какъв сорт е точно не знам. Ако някой знае, може да сподели. Бяло е. Забелязал съм опитно, че ако не му остави на него плодна пръчка, никакво грозно не дава. Затова и не го режа на плодна пръчка. Така. Тук виждаме интересното е, че плодната пръчка не се е развила добре. Явно като съм го котучил, малко съм минал на бяг и той е избил от всякъде и плодната пръчка не е силна. Затова тези са избили, трябва да ги махнем. Трябва още на лятото да са махнат, ама явно не съм ги видял. Така, същата работа. Тук плодната пръчка се реже от дъно, от тук чак. Ето, так. От това тук едната от двете пръчки може да се остави за плодна. Трябва да видим тук как е. От другата страна, където е другия чеп, имаме една по-подходяща пръчка, тази по-ми харесва. Тази ще оставим за плодна. Това ще се махне, защото е избило отстрани. Значи тази я оставяме за плодна. Тая тук, където е дублира и не я махаме. Долната пръчка я оставяме на две очи, както казахме до сега, за чеп. Тук също долната пръчка за чеп да станат два. Еде, махни се от тук. Гледам да не нараним пъпките. Защото нараним ли ги, само да сме оставили. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, да кажем 9. Тук някъде я режем. Така. Следва познатото почистване и огъване на пръчката към тела. Много внимателно трябва да се огъва, защото щупили са лозата нищо няма да даде тая година. И така. Продължаваме напред. И така, ето това се получава. Виждаме тук един чеп, който сме оставили. Това е другия. И плодната пръчка сме огънали на тела и сме превързали. Като цяло главата сме превързали за тела. И така. Следват после пръскане и колтучения и така нататък, но с тях другия път. Така, продължаваме напред. Следващото е димят. И за димят показах. Ще пусна видеото на някой друг сорт. Така. Сега тази младата лозичка, ето виждаме, младичка. Това е мерло и не е го режа на плодна пръчка, обаче тая лозичка, тя е някъде около на 4 години. И съм ми оставил една плодна пръчка, късичка. Добре се е развило. Сега пак ще му оставя още една. Ето от този чеп, дето съм го оставил от миналата година. Ще отрежа една пръчка, не е много дълга, защото все още е слаба лозичката. Малко бавно вървят, когато ги сея вътре в лозото. Такива млади лози. Това е такава купена пръчка. Мерло. На подложката е СО4. И бавно се развиват, защото другите ги засенчват и така. Не вървят много бързо, но ето виждам, че тази се развива сравнително добре. Мисълта ми е, че освен плодната пръчка ми се ще да оставя не един, а два чепа вече, за да имам резерва за до година. И кой да оставя? Тая пръчка ми харесва. Хем няма да се разваля тук връзката. Ще оставя за чеп като резервен. Той ще го махна. А плодната пръчка ще се съкратя малко по така от тук. Така оставям тук един чеп. Тук този долният е задължителен. Оставяме и него. И плодната пръчка е една 2, 3, 4, 5, 6, 7 пъпки. Аре 8 не повече. Да кажем. И изчистваме пръчките и я превързваме към тела. Тук виждаме долу са
излезли разни леторасти, които също съм забрал да колтуча. Сега ще ги премахнем. И така, превързваме пръчката и тая младата лозичка вече е готова. Изчистваме другото и продължаваме напред.